Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Литов повдига една много интересна тема. След като Volkswagen Group обяви участието си в Формула 1 след 26-та година със своите марки Audi и Porsche, възможно ли е завръщане и на други големи производители спорта, като BMW, Toyota, Honda и така нататък. Значи, първо, Honda може би ще се върне и като бранд във Формула 1, защото се смени и целият борд и там нещата тръгват отново в една различна посока. Иначе BMW и Toyota, мисля си, че поне за момента няма никакви индикации, че те се интересуват от подобен тип участие, от подобен тип маркетингова изява. Или да покажат какво могат в отделни технологични области на автомобилостроенето, на задвижванията, на използването на бъдещите синтетични горива и така нататък. Не съм сигурен дали това няма да се промени, но всъщност те нямат и много време. Значи, ако те имат подобни намерения, би трябвало вече поне ние да знаем за тях или да се чува, да се правят някакви проучвания. Участието в Формула 1 в подобен тип проекти е изключително скъпо начинание. Volkswagen са решили то да бъде платформа, върху която да градят имиджа си, нали, на Audi и на Porsche в бъдеще, заедно с тоталната електрификация, която ще предложат при по-базовите си брандове, примерно Volkswagen, Skoda и, да речем, Seat. И тяхната политика е формирана в подобна насоченост. Сега BMW са решили, примерно, че ще инвестират по-скоро в друг тип технологии, вероятно и в водород, Toyota може би също, и не смятат, че това е мястото, на което да се изявят, защото, нали, света се променя като автомобилостроение, като изобщо мобилност, и техните проекти са в друга насока. Toyota също, за Toyota пазарите, които са по-скоро тук, нали, Liberty не случайно, може би се стремят и към това да стъпят все по-силно в Америка, защото това би ангажирало компания като Toyota малко по-сериозно. Но за момента няма индикации това да се случва, защото Toyota пък от друга страна имаха изключително горчив опит, нали, похарчиха няколко милиарда, за да постигнат съвсем скромни резултати във Формула 1, и не съм сигурен, че ще повторят това отново в така обозримо бъдеще. Те участват в NASCAR, което им е важно, примерно, в представянето в Америка, и да се представят едва ли не като местна марка, американска. И не съм сигурен, че изобщо подобно нещо се обмисля за тях. При BMW, доколкото ми известно, също насоката е съвсем различна в момента. Формула 1 обаче от трета страна набира страхотна популярност. Значи това, което се случва в момента, е просто някакво избухване. Пистите са претъпкани, телевизионните аудитории нарастват сезон след сезон, телевизионните права нарастват, и както беше в предходния период, когато всички автомобилни компании искаха да са във Формула 1, може да се случи нещо подобно и през следващото десетилетие, защото ако наистина махалото се отмести от тоталната електрификация, отиде малко по-встрани към синтетични горива, пак много ниски въглеродни, нулеви въглеродни отпечатъци, не бих си знал да ги видим и в Гран-при, но поне за сега няма подобни индикации, че това ще се случи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.